Da vem, kot to sem uletel kot Dusty Crabhopper, kot na filma. Viš, kak figure mi krila ima? Viš, kak figure mi krila ima, Dusty? Виж какъв е голям самолета. Самолета е голям. Да, там е антената на самолета. Да, ти са колелата на Dusty Crabhopper. Да, и това ще държи този самолет. Ти бутай другия. Да. Не, не може да се ходи там. То е само за показване. Ела да видиш перката. Ела да видиш перката, виж. Виж перката къде е. То е перката на Dusty Crabhopper. То е перката. Да. Dusty. Да, то съм лето като Dusty Crabhopper. Да. Айде, ладе, отивим на летището да видим дали има още самолети навънка. Айде, отивим да видим навън дали има самолети. Да, той е като Dusty Crabhopper, да.